Сънят на смешния човек е поредният ни моноспектакъл. Автор е Достоевски. Отдавна исках да направя това представление. Може би от 2009 година. Сега му дойде времето. Той е един друг тип театър. Много по-различен от всичко, което съм правил до сега. Посланията в него са много дълбоки и много висши. Рано много страдах, че изглеждам смешен. Не изглеждам. Всъщност аз съм смешен. Винаги съм знаел, че съм смешен. Аз съм го знаел, може би, от деня на моето раждане. Или от 7 годишна възраст съм знаел, че съм смешен. После учих в училище, после в университета. И какво си мислите? Колкото повече учих, толкова повече научавах, че съм смешен. Подобно на науките, вървяха нещата и в живота. От година на година в мен растеше и крепнеше усещането за моя смешен във всяко отношение вид. Присмиваха ми се всички и винаги. Достоевски не може да се преразказва, той трябва да се тълкува. Има си хора, тълкователи, които се занимават с това. Аз го интерпретирам като актьор. Посланията са най-дълбоко от сърцето, най-важните неща, като че ли се опитвам да кажа. Най-голямата болка, която съм изпитвал, най-голямото щастие. Това е една представа за рая, за несъгрешилото човечество, за това какво би могло да бъде земята. Едно прекрасно място, а в какво се е превърнала. За това какво може да бъдат отношенията между хората. Колко чисти и красиви, невинни и взаимно влюбени. А в какво са се превърнали всъщност. За грехопадението, за сладострастието, за това колко сме се отдалечили от чистотата и от истинския живот. И следнъж съмувам, че взем револвера и го насочвам към сърцето си. Да, именно към сърцето си. Защото преди винаги съм си мислил, че ще се застрелям в главата. И то непременно от дясното слепо очи. И тъй сега насочвам револвера към гърдите си. Побързах да натисна спусъка. Изчаках секунда-две и ето свеща. Бюрото, стената пред мен се раздвижват на сън. Понякога падате от високо и забиват нож. Или ви ударят, но вие не усещате болка. Освен ако не се ударите, въртейки си в леглото, тогава ще усетите болка. И непременно ще се събудите от болката. Всичко това, разбира се, е поднесено с актьорско изпълнение. Не е нравоучително, а по-скоро е изповедално. И как една такава огромно количество информация, как минава през един човек, през мен, през моята мярка, през моята актьорска мярка, през моята човешка мярка. Те живееха в техния рай, както нашите са грешили прародители. Само че с тази разлика, че тук цялата земя беше само рай. Нашите са грешили прародители. Те ме поведоха със себе си. Прегръщаха ме, всеки искаше да ме утеши. И всеки искаше страданието да изчезне колкото се може по-скоро.
от моето лице. Каня всеки мой зрител, който е бил на мое представление и който не е бил, да заповяда да го гледа. Също така се обръщам и към тези хора, които не са ходили на театър и до сега не са си го позволявали, не са се сещали. Нека да опитат, защото сега идват хора, повечето са чели, знаят, а те, които трябва да се научат, са по улиците и по дискотеките. Ако искате пък, пробвайте да дойдете и в театър. Обичам другите като себе си. Ще тръгна. Ще тръгна. Ще тръгна.